Намирам се пред съдебната палата Пловдив. От тази страна, тя е на входа. И чакам. Дойдох, оказа се, доста по-рано, отколкото трябваше, защото имам предварителна среща с един от свидетелите. Оговорихме се по-рано. Да се видим, а делото ще започне, заради което съм дошъл. Ще започне днес от... Вие да ви покажа тук обстановката. Ето тук е улица, която води до река Марица. Там в края е Марица. Булевард Марица. Тук е прочутата нататък, ако забелязвате контурите. Прочутата първа мъжка гимназия в Пловдив, Александър Батенберг, княз Александър Батенберг. Тя е на брега на Марица. Много масивно, солидно здание, строено преди повече от век. Как се е строило тогава, истински. Стои като непократимо, се стои още хиляда години. Ако се пази. Така. Тук има много нотариални, адвокатски кантори, частни съдебни изпълнители. И така нататък, тук е. Тази града беше областен народен съвет, мисля. А пък сега е дадена на съда и стана част от съдебната палата. А от другата страна е ставят част на съдебната палата. И аз, ето, в 10 без 15 трябваше да дойда. Обаче страх ме е да не закъснея. И транспорта знаете какъв е. И затова съм тук сега да видя колко. 9:20. Имам малко време. Защо пак да не поговориме малко с... да поговоря малко с своите приятели от блога, да видят обстановката тук, каква е, нещо като репортаж от мястото на събитието. Няма други медии. Тук единствената медия е моята, моя блог. Аз сам съм си медия. Не ми трябва други. Тук ето този господин се гласи да паркира, чакай да му направим място. Какво да ви кажа? Това е, може би, четвърто вече заседание по това дяло, да. Четвърто. Едното беше отлагане. Преди това пак имаше отлагания по здравословни причини. И аз веднъж не можех да присъствам. И така нататък. Доста се проточи. То трябваше вече да е свършило. Отдавна. Да се знаеше и присъдата. Решението на съдята. Но у нас стават бавно тия неща. Не по вина на съда, разбира се. Така. Ама там ще бъде шумно до булеварда. Тук има една градинка, вижте, с паркинг. Така, между блока. А там е булевард 6 септември. Наблизо е паметника на Съединението, за който аз съм писал, че вместо да стои на най-високо място, е долу ниско, при колите, при шумотевицата, при тракта. А на най-високо в Пловдив, знаете, стои статуята на съветския окупатор Алеша. Една аномалия, страшна аномалия. Безброй пъти съм писал, говорил за това нещо и ефект, разбира се, няма. Така, ето съдебната палата, ето го Европейски съюз знамето и българското и пловдивското. Европейски съюз, да. Наистина е много европейско това, за което се съдя аз тук. Няма що
същинска европейщина, бих казал. Знаете, които четат блога ми, бях оклеветен по недопустим начин от директорката на професионална гимназия по електротехника и електроника Пловдив. Аз там съм работил 14 години като преподавател по философия и гражданско образование и изведнъж тя реши да се разправи с мен. Опита какви ли не начини, произведе какви ли не, бих казал, извращения. Защото не съответстват на времето, в което живеем. Първо опита да ме изгони, защото защо е? Реши да ме изгони, това е отделна работа. Аз предполагам, първо заради блога, второ защото правих опити да се започне в училището демократичен дебат, за да постепенно да се формира една училищна общност на принципите на демокрацията. Изобщо аз имам други виждания. Тя има разбирания, които по моя преценка са дълбоко анахронични, не съответстват на съвременността и на времето. Опадъчни, бих казал. И разминаваме се в ценностно отношение, в политическо също и така нататък. В някакъв смисъл нейната кампания по моето дискредитиране беше мотивирана политически. Ако се разбира точно какво означава политика, може да се обясни. Именно на нея е ненавистна свободата на мисълта и на словото, която аз съм си завоювал. Това е дразни. Други хора, ако имат подобни ценности, биха се радвали, че има такива хора около тях с свободомислещи, свободолюбиви и така нататък. Това е прекрасно да има в едно общество повече такива хора. Да, обаче ето, има хора, дето това не им е приятно. Значи те имат други разбирания, други ценности, живеят с представите на една друга епоха. Така. И първият им опит да се разправи с мен и да ме изгони, това беше нескриваната и цел, като започна да ми налага дисциплинарни наказания. Да, обаче там нещо не проработи, защото тя внезапно ми наложи наказание, предупреждение за уволнение и по този начин се издаде целта. И се надяваше при следващо най-малко нарушение да ме уволни съвсем законно. Да, обаче аз заведох съдебно дело и обжалвах тази нейна заповед за дисциплинарно наказание. Знаете, това, които четат блога ми знаят, това дело се проведе на три инстанции. Значи аз го спечелих още на първата инстанция, районен съд. Директно като обжалва в окръжен, спечелих го и там. След това тя обжалва във Върховен касационен съд, спечелих го и там. Върховен касационен съд потвърди решението на предишната инстанция и не благоволи да се занимава с този въпрос. По тая причина не можа този най-прост така административен начин за разправа с неудобните. Не проработи при нея. Сега тя започна да търси друг и в един момент изобрети следния. Тя започна същевременно мероприятия по моето дискредитиране, компрометиране като личност, като преподавател, като гражданин. Бяха организирани какви ли не неща в училището. Бунтове на ученици за това, че не съм бил преподавал правилно. В един-два класа проведоха такива мероприятия с помощта на близки, на приближени до администрацията ученици. Това е вече недопустимо, това е нарушение. За такива неща министърът би трябвало да уволни администратора, който си ги е позволил да въвлича учениците в борби за първо за лични някакви разправи и на второ място за
по-политически мотивирани такива борби, битки. Такива неща не се разрешават. И не бива да се правят, особено пък в такова образователно, възпитателно учреждение, каквото е едно училище. Така. И значи, жалби на родители, неправилно съм бил преподавал, не съм пазвал държавните образователни изисквания. Тия типови жалби се фабрикуваха някъде в училището, разпространяваха се, даваха се на изпълнителни хора, класни ръководителки, някои, за да спечелят благоразположението, още по-голямо благоразположение, или да се оплатят за предишни заслуги и така нататък. Примерно, учителки на пенсионна възраст, директорката ги държи на редовно място преподавателско и те, разбира се, са готови на всякакви подвизи, нали, за нейна защита. Някои от тях постъпиха като същински Павлик Морозовци. Не, същински Александър Матросовци. Александър Матросов, знаете, скочил на амбразурата и с тялото си закрил картечницата. Аз съм картечницата, която е стреляла в техните представи срещу любимата директорка. Разгромни писма на колектива срещу лошия или срещу злодея, срещу народния враг Гранчаров. Народни съдилища бяха организирани по мой адрес. Писма на възмутения колектив. Защото целият инструментариум беше изпробван, нали? Ние не сме от вчера, нали? Аз знам тия неща отдавна. Преживявал съм ги в предишни епохи, така че няма нищо ново тук, нищо оригинално. И в тая връзка директорката изобрети нещо. Аз съм инвалидизиран. Имам група инвалидност, заболяване на сърцето, астма страдам, заболяване на щитовидната жлеза. Също преживях един инцидент. Паднах, ударих се главата, много лошо. Получил се вътрешен кръвоизлив, хематом. Операция по изваждане на хематома ми беше направена. 8 месеца бях в болнични за възстановяване на тази тежка операция. Слава Богу, оцелях. Но междувременно госпожа директорката си позволи да направи нещо вече много интересно, заради което водиме днешното дяло. Аз го наричам дяло, защото ми звучи много патетично и възвишено тая дума, така произнесена. Дотелка написа писмо, нещо, то се казва производствена характеристика и там има някакво място и тя го запълни с сведения, че съм имал нервно-психически разстройства. Нервно-психическо разстройство, податливост на нервно-психически разстройства и така нататък. И те в телка, там вече се много заинтересуваха от това нещо. Пратиха ме на психиатричен телк, аз не съм очаквал това, никога не съм имал, слава Богу, такива оплаквания. Аз съм психолог и не само преподавам психология, имам учебник по психология в 5 издания. Ползва се и в университети, и в гимназии и така нататък. Тъй, че тая област ми е много близка и тя си, нали, позволи да ми даде психиатрична диагноза. Аз направих жалби до съответните институции. Те, разбира се, реагираха, помолиха, там въздействаха и да си оттегли това, тази характеристика. Тя отначало отказа, след това в един момент усети какво е сторила и сама започна да ме моли да идеме да я оттеглим от телка. Вече се беше задвижила тая машина административна за освидетелстването ми. Аз трябваше да се явявам на психиатри, прегледи на психолози. И те, разбира се, не потвърдиха диагнозата на директорката, на самозваната психиатърка. Дадоха ми диагноза психично здрав.
И накрая се наложи вече да заведа и съдебно дяло за клевета. И ето то се води сега това дяло. След една седмица ми е другото дяло, защото малко след като се развиха тия епични събития, тя като не проработи и този начин. Нали? Ако телка ме беше освидетелствал като човек, който наистина притежава сериозни психични деформации, да ги наричаме, тогава, разбира се, такъв човек не може да бъде преподавател. Тя смяташе по този начин да се изпълни заветната цел, но това не проработи и накрая се принуди да ме уволни по един параграф там, кой беше, не мога точно да се спомня. Същината е пълна некадърност, негодност, липса на качества, неспособност да преподава, липса на умения, нали, абсолютно все едно съм взет от улицата и съм сложен да преподавам. Аз имам най-висша квалификация, но опит, постижения в тая област и така нататък. Но ето, че една администраторка си позволи да, примерно, да ми отмени дипломата, като е издадена в чуждестранен университет. Разбирате? За да преподавам, да имам правоспособност на преподавател по философия, аз съм завършил тази специалност в Санкт-Петербургски държавен университет. След това имам, нали, първи клас квалификация, това е Софийски университет, институт за, сега факултет, мисля се казва, за усъвършенстване и квалификация на учителите. Там ми присвоиха най-висша учителска квалификация, първи клас квалификация. 32 години съм работил това и тя изведнъж реши да ме уволни за по-параграф пълна некадърност. Такива работи. Ето сега стоя тук и си правя нещо като репортаж. Минаха 17 минути, откакто правя този клип. След 5-10 минути ще трябва да дойде вече човека, който очаквам. Това е бившия директор на училището, който ми е свидетел на това съдебно дяло и на другото също. Аз обжалвах и заповедта за уволнение, разбира се. Такът две дела, те са вече пред приключване. Когато имам такова съдебно дело, за мен това е много сериозно изпитание, защото, знаете ли, в съдебната зала свидетелите на директорката говориха откровени лъжи, неистини, скълъпени неща, които са угодни за директорката, съответно да ме изкарат некадърник, да ме изкарат с психична, така тежка психична деформация, непълноценен като личност, като психика, като съзнание и така нататък. С лош морал съм бил, не знам. А такива неща си позволяват да говорят и да воюват за една изцяло обречена кауза, разбира се. Така не стават тия работи. В наше време преди са ставали, нали? Знаеме, тия дето мислят другояче, имат така претенция, че са личности, че обичат свободата, защитават личното си достоинство. Тия хора са били първоначално убивани, след това тикани в концлагери, накрая ги тикаха в психиатриите. В епохата на развитие социализъм, той се беше хуманизирал тогава комунизма, и ги тикаха в психиатри, тъпчиха ги с лекарства, за да си променят начина на мислене, да станат комунисти, комуноиди и така нататък, да ги убият като личност. То е пак убиване, един човек в психиатрия, да се посегне на душевния му живот. Това е страшно. Има такива случаи, сега няма да ви изброявам. В Русия много се е злоупотребявало, у нас също. То, между другото, в условията на комунизъм, цялата страна е нещо като лудница.
Тъй, че дали ще натикат в психиатрия или не, тогава не е било кой знае колко голяма разликата. Между другото, в условия на посткомунизъм, много често страната ни пак наподобява лудница, даже лудниците много често са значително по-така, как да кажа, учреждения, в които има повече човечност, повече разбиране на другия и така нататък. А у нас и в политическия живот, ето виждаме, в образователната сфера, щом са възможни такива ексесии, значи нещата са съвсем изгнили, прогнили, изопачени, избратени, пълна деморализация. Тия неща, те са част от моята борба за промяна в тази сфера. Аз не само съм писал книги, ето виждате, практически съм работил и в преподаването, и писал съм учебни помагала върху съвършено нова методика, образователна технология. И то не от вчера, десетки години вече. Първото ми учебно помагало излезе 97, това са 18 години. Вече. То има 5 издания по психология помагало. Първото алтернативно помагало, защото имаше един официален казионен учебник, написан според догмите на съветската психология. Аз тогава седнах и написах учебник според разбиранията на западната психология. Така, до тук хайде спирам.